някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравей всички ви бокса, аз съм М9.61. И днес ще играем на най-великата игра. Това е Counter-Strike, дами господа. Но няма да се едно 6, защото няма мисии. Аз съм готин. Ще игра на 1.6. На 1.6. А, какво говоря е? Да си изтегля, да си изтегля тук тия мисии, минал съм някакво нещо. Така разбира се, тук играем като М9.61. Да играем на Normal Missions, разбира се, защото Normal е педре. Кайде, че играем много слабо, много силно, средна работа. Знам, че тук ще кажете си бати ламера, ама какво се прави? Мен ми е смешно да играем на CS. Знаете какво е яко? CS е смешна работа. Не знаете, за мен CS е смешно. Избираме двама клошери от моят отбор. И точно така. Та, когато зарежда тук, ни пише какво да прави. Значи, вижте какво трябва. Трябва да убия 5 изрода. Да убия изрод и да победа. И да победа за по-малко 75 секунди. Това са нещата, които трябва да ги направя. Това е на норма. Разбира се, всеки път, когато избираш на каква трудност да играеш, става все по-трудни твоите задачи. Да речем М4А1. Да, знам, че мога да купа така, обаче аз обичам да си ги взимам като хората. Само да си намаля тук аудиото. Между другото игра през Steam игра, само да не се питате. Его е Half-Life, някаква игра тук. Half-Life Blindside играта от 2. И това е. Това е CS Condition Zero. Ако искате и на CS Condition Zero делите Sims да правя. Добре, Букук. Аре. Да правя епизоди, само кажете. Това са ботове, дами господа. Това са миси, както видите. Окей. Okay. Е, той от нашата стена само един май да кара. Няма минало тук като Букукер. От тук ще мине. Тук са много пребани терористи, защото имат само две места, от които да минават. Кво Роджер, бе? Абе, знам, че съм мега ламер на CS, ама... Нали тук за готино го правим, за смях да става, не за професионализъм. Ето кога минам, колко да минавам мисите, не да се правя на про, все пак. Все пак просто знам, че играят CS, но ще се само цак-цак-цак с Jedi Hacker. Ама какво се правим? Да, бе, знам, че лапетата играта 1.6. И не само лапетата, играта и сериозни хора, ама... Мен ме тъпо 1.6, като няма мисии, какъв смисъл от игра, която няма мисии или няма смисъл? Няма цел. Остават само двама тия балшина. А, защо не ми изписва дори... Тя баба се смее, бе! Дори не ми изписва... О, от Steam аватара не ми излиза, е пахти ламъра. Хо-хо! Земи! Това ще си напиша демо, бе. Как се пуска демо? Старт. Демо. Старт. Старт муви, но ясно е как се пуска са. Стоп. Демо. Направо съм вери вече. Вече имаме като господин демо After Effects Gosh. И да спирам само секунда, тук че един букуци ми пише по скайп. Тук съм. И да, господа, продължаваме с Counter-Strike, тук Buddy Hop Master, знам, че не мога. Това мога да му... Дали му набия една каска, да нема. Отново време съм играл Counter-Strike, особено на този енджин. Мате... Малко е бъгав CS, ама свиква се. Ай, ева майката. Къде сте, бе, букукери мазни? Добре, бе, врато. А ти е баши, ме, бе! Това сериозно ли беше? Леле... Както казват великите протов CS, спряме мишката, която трута ми багна, лагна ми, имах много пинг. И също така, не съм играл CS от 10 години. Ако искаш ме намери на Skype HardyBoy99. Не че съм 99, но този Skype ми е много стар, бях дете още. Нищо общо това, разбира се. Всяка прилика с малки хлапета и букуци е съвсем случайно. Добре.
CS е готина игра, поне беше готина игра преди да добавят новите пачове, новите глупости. Абе, 1.5 смеме кеф, смисъл са новите оръжия са добре, обаче щита беше са е тъп. И всички, в смисъл галила ме кеф също, как са го направили, но има някои излишни оръжия според мен, които никой не ги ползва. Но все пак е добре да има разнообразие. Аре бе, бот, толкова известно програмира. Пах ти тапарабат. Добре, всички мисли, всички неща съм ги минал, ето всички такива съм ги минал, така че вече няма значение дали побеждаваме, ето всички челенджа съм ги минал. Така че нека просто изминем този рунд и да видим да какво ще правим. Да, трябва минавам челенджес и напредени мапове да правя плени неща. Това е идеята на Condition Zero, винаги играеш полицай. Полицайите са готини, терористите са жалки. В реалния живот, разбира се. Е, разбира се, знам, че има лоши момчета от вас, които просто са терориста 99. Как така, гранатомета 55. Ана, убийте го, тобо, кога е? Бате, вие бате ли ми, не? Чай, left hand. Чисто коросир. Чай, си настроя глупости тук, бе, тя, май. Да, много ми е готино така. И ред даже. Топ, я стегна така, бе. А, така, бе! А, така, бе! Сгуба, копира. Ам, продължавам. Тук ще пазирам, че тия буковци ще се бият 10 часа. Дами господа, виждаме нещо екстремно. Погледнете внимателно само. Вижте сега. Значи, искам да видите как то техния ще убие и двамата от моите. Залагам 2 лева. Е, добре. Поне убие един. И ето бе, минахме дъст. Добре, дами господа, офис! Започваме! Това ще го разделя на епизоди. О, още един трябва да добавим някакъв букукер. Кой е добър? Брато, трябва ми някакъв с МП5-тица. Така че трябва да убия петима букукери, да убия някакъв с полуавтоматично и да освобода 4 заложника. Окей. Това не е трудно. Играта заби. Май. Той CS е доста бъгъв. Минах тук неко мисли, обаче се бъгна. Верно си взех това пистолета. Той тази не също не е неко мисли, само тази минах да има, обаче сега пак ще мина на тази мисля. Много ме дразни това. Та тук една от мислите да ги застрелям с submachine gun. Мерси бе врато. Мерси бе бат, байганю. Е това беше байганю, е! Ха-ха, застреляха байганю! Ле, аре бе байганю. Ооо, ес. Оунди, точно така моето момче. Значи трябва да убием няколко букукери. Значи са, отивам за заложниците, пичове. Няма ли нещо да ми казвам, че отивам за заложниците, бе? Пах ти, просто отиват. Ало, Роджер, следвай ме, бе. Роджер, иди. Чек, бързо тука. Бързо се отидем за заложниците, не ми пука дали има терористи, има. Явно трябваше ми пука да има терористи. Обмирам от ботове даме. Те от две. Не смешно просто. Дай тия пичове. Тия пичове няма да се дадат заложниците. Погледнете ги. Погледнете ги просто. Това е смешно. Аре, освобождай заложниците, букукер. Аре, освобождай... Аз кой се говориш тук? Аре, освобождай заложниците, бе, плешив. Давай, Стив Остин, аре. Не е верно. Къде го е? Къде ни плесеше ни шамаро, е? Заложниците ни трябва, бе. Е, заложниците ни трябва, не разбрахте ли? Заложниците. Са, значи, аз ви казвам, пичове, заложниците ни трябва. Не тъпите терористи, а тъпите заложници. Виждате? Има и заложници. Е, там долу в екрана. Виждате ли ги тия букуки? Е, трябва да ги освободиме! Аре, бързо към заложницата. Тук ще трябва, е, ще има някакъв букук, аз не го стрям. След това ще го стрям. Свисъл! Пате, не мога да отида до заложниците без да ги убия тия. И ако ги убия, свършат тъпия рунд, разбира се, няма никакъв смисъл в тази игра. Погледнете! Какъв е смисъл? Обяснете ли какъв е смисъла? Като моите ботове са програмирани да убиват, а не да освобождават заложници. Е това, не се мразя в CS-а. Гледай ги, погледни ги просто. Това му слуша само в CS. Help me.
Аре, помагай му, аре, и браво, и браво, епичо, ти си велик. Аре, бързо. Аре, освобождавай ги. И гледай го как чака то. Гледай, вижте го то бъргук. Чака точно там. За да мога да го убием. Аре, бе, брато, ти тъпли си, бе. Заводниците не са ли с тебе, бе? Абе, ти прости си, бе, Робърт Фрост ли си, бе? Айде. Аре, бе, ти си Делта Прост, бе. Ама, то трябва да ги свобода. Ти не ще бъзикши ме. Не ще бъзикши ме. Аро, свободи и то тапанар, бе, и да се свършва. Виж го, бе. То терорист е просто, бе. Да само на CS може да се случи. Добре, нека продължим и се опитаме да минеме. Тези мисии. The Orange Box, дами господа. Free game. Какво? 5 games, 1 box. Ами ева. Сега, какво искаш ми купи? Това па смешникът.